Нашите момичета и точно за това стойността на поредната победа е най-висока от всички досега. Почнева на първо място. Нейните композиции са най-обогатени, най-плътни, най-близо до всичко, което е последна тенденция в развитието на художествената гимнастика. При Лобач и при Дочинина има точно попадения тук и там, на този или на онзи уред. При Кочнева като че ли нещата добиват по-голяма завършеност. В нейната програма се вижда по-цялостно голямото силното присъствие на композицията. Заслужена е оценката на Ана Кочнева 10 и на бухалки поделен златен медал.